fuck off, baby. Какво става, хора? Аз съм Енам Дуки. Сега ще ви покажа един много хубав сервер. Така. Този сервер ще го добавя в допълнителната информация IP-то. И сега започваме. Ето го сервера. Виждате, както виждате, пише в чата и съм админ. Така, имам, ето вижте какви команди имам. SMS admin, kickban, game mode, team и тук китовете. Правата на легенд и на гладиатор. На гладиатор са малки. Това са китовете. Back, цветен чат, set home и тук кит PvP, кит диамант, кит racer, кит master. Тук цветен чат, смяна на ника, слагане на шапка, експресно хранене, команда near, trade, reply, buy, sell и правата на гладиатор. Ето ги правата на гладиатора. Да, аз нали ви показах. Сега отиваме в сервера. Ще ви развида в първия Warp. Warp Arena. Само че аз не мога да се бия, защото съм админ. Ето Warp Arena, това е за PvP. Тук даже стоят честове. Как? Такова арест. Мисля. Не, сега отиваме на Warp Enchant. Warp Enchant. Ето тук отваряме Enchant. Трябва да не съм оператив. Само че сега не ми се премества на Game Mode 0 и затова просто сега не ми се играе. Сега почваме на другия Warp. Чакаме да в следващия Warp. Warp Event. Warp Event. Този клип няма да е много дълъг, но ще видим. PvP, да, тук започва PvP-то. Отивахме на Warp Event. Тук е евента. Да, явно. Сега тук отиваме на Warp Info. Warp Info. Warp Info. И така, сега отиваме на Warp Info. Ще ви покажа всички правила. Това е Chest Protect. Ето. Ако искате да не ви убират честовете, прочитайте чест може да се защити само по един начин с проверите табела. Администраторът не отговаря за незащитени вещи. Ето пример. Ето примера. Nether. Така отиваме на Host Protection. Защитите си му направите Rest. Реса, тук вие ако влезете ще прочетете как се прави. Сега отиваме на Shop, мисля, че тук може да закупувате предмети, вие ще ги прочетете, тук може да размените с играчи, такива работи. Сега отиваме на правилата, да, правила за админите, не давайте предмети, Game Mode, пари, не се биете на PvP арената чрез гъна 1 или бройни, които не са от птици. Това е. Сега тук правила за потребителите. Вие ще прочете кабинетите. Друго нещо да не пропускам. Не, това е тук. Сега отиваме на Warp. Warp Jones няма да покажам. Warp Nether няма да го казвам. Ще ви покажа Warp Shop. Warp Shop.
мисля. Шопа е много добър, също така и сервера. Ето го шопа, на един етаж е. И то още не е довършен, но мисля скоро време е да го подобри. И сега отиваме на War. Да, тук са ранковете, тук са командите, там е цената. Ето тук е Run Game Mode, AFK, Pay Quit, Head, Game Mode, все така. Вие ще видите ранковете. Сега отиваме на War Hold. Така е тук. Ето го War Pass. Даже и аз не знам как го представлявам, няма значение. Отиваме на War. Да, това бяха War-овете и това беше от мен. Очаквайте ме във втория клип, защото тези клипове са в новата ми поредица. Чао, чао!